които подобни сме ги виждали, ще ги коментираме с председателя на Фондация Македония, Виктор Стоянов. Добро утро и добре дошли. Здравейте. Ето пак, маскирани чупят с камъни стъклата на Българския културен клуб в Охрид. Името беше проблема, нали? И то било според тях. Цар Борис III е името. Да, уж името е проблема. Обаче дали наистина името нещо, посока в която Северна Македония тръгна да си променя даже законодателството, или просто някой не иска тия клубове да ги има изобщо там. И в Охрид, и в Битоля, помним и предишните инциденти. Здравейте, господин Стоянов, пак по неприятен повод. Тия трима души, знаете ли дали са задържани? Дали ги Няма търсят? Информация още да са задържани. Дали не са и установени. Не се знае за момента. За съжаление, предното нападение над същото това дружество беше преди по-малко от 2 месеца и тогава нападателя само отиде в полицията и каза, че той е извършил нападението с брадва. Не бе му повдигнато обвинение, нито бе задържан. Той си е свободен гражданин. Той, който беше влязал вътре в присъствието, заплашваше хората. Той дори няма поставена глоба, забележете. Така че подозирам, че системното етническо нападение над българите в Северна Македония, на техните дружества, ще служи на държавата Северна Македония да оправдае пред собственото си общество провала на своята евроинтеграция. Защо казвам провал? Тъй като Северна Македония не е започнала преговори за Европейския съюз и няма да започне, докато не включи българите в етническите закони и в конституцията, т.е. докато не направи българите държавнотворен народ, заедно с албанците, с македонците. Това, което ние искаме. Именно. И след като Северна Македония няма двутретинно мнозинство в Народното събрание, за да се случат тези промени, на практика евроинтеграцията на страната е провалена. А това по-подпомага чия теза и... Ами това подпомага оправданието, че Северна Македония не започва преговори, защото нали, има проблеми с българите, защото фактически има етническа дискриминация, но един вид да даде едва ли не кост на България, да сложи ново вето, да провокират България, да провокират нашето външно министерство. Така че подобни неща, те са факт в Северна Македония, но се опасявам да не се използват. Тогава как трябва да реагираме ние? Да помогнем? Когато реагираме остро и не ги пускаме, това няма ли да подкрепи тая теза пък? Ами има си преговорна рамка, ние трябва да реагираме остро, България трябва да защити българите. По какъв начин трябва да обаче? Имаше вчера декларация, протест, нещо повече от това? Ами дружествата трябва да имат добри адвокатски кантори, с които да работят, да защитават своите права, ако в крайна сметка бъдат затворени според новия ретрограден закон, забележете, който не се прилага в демократичните държави, този способ да се приемат закони с ретроградно, с задно действие. А те приеха ли го този закон? Ами приеха който го просто... Който ограничава как да ги именуваме? Да, приеха го, просто те имат един норматив, при който трябва да се обнародва в Държавен вестник, за да влезе в сила. И още не са го обнародвали, но на финала са да забранят българските дружества. Според вас, властите имат интерес да се троши по този начин, България да ги спира по пътя към евро-членството и ние да сме посочени като виновник, въпреки че причината е в отказа им да изпълнят условия, които са поели. Точно така. И след иначе, като... това е държавно нападение. Може ли да се третира по този начин? Нямам поне... доказателства за това, но както виждате, тези хора са маскирани, организирани. А косвеното доказателство, което има за това е, че вече има десетки нападения, в които или няма заловени, или присъдите, които получават, са твърде малки. Той Ламбел Аваковски, какво стана? Той подпали вратата на... Ами 6 месеца условна присъда получи. И беше 2 дни в ареста. 6 Герой месеца ли е условна. Там? Герой ами, ли? Те в такъв го превръщат. Той от един провален певец стана народен певец. Нали? Според вас властите провокират и са доволни от този резултат? Косвено са доволни, защото те не могат да оправдаят пред своето общество, което иска да бъде част от Европейския съюз, тази част от обществото, защо не започват преговори. Значи, нека не се спекулира с това дали е България. Дали искат да са част от Европейския съюз или просто им трябва паспорт европейски? Имаше проучване в Северна Македония наскоро. Да, това е добър въпрос. Имаше проучване наскоро в Северна Македония, според което около 50% от жителите желаят да бъдат част от Европейския съюз. Безспорно, партии, които са антисистемни като Левица, които пропагандират съюз на Северна Македония с Руската федерация, забележете, и излизане на Северна Македония от Евроатлантическия
пакт НАТО, тези партии набират скорост. На фона на липсата на перспектива на развитие на тази държава. Да, последно, понеже знам, че често пътувате натам, тия клубове реално функционират ли, имат ли дейност или хората заради ей такива изпълнения буквално се страхуват и не се събират много там и може пък това да е една от целите. Това е второстепенна цел. Българите да бъдат сплашени, да не се сдружават, да не развиват културно-просветна дейност, да не се сближават двата народа, македонци и българи. Това са въпреки много това второстепени цели. Събират се, да, въпреки нападенията. Те са десетки, забележете. Никъде в Европа няма етнически нападения и погроми на даден народ в никоя цивилизована държава. Но в крайна сметка българите ще продължат да се сдружават, но ефекта на оплаха го има, както виждате. Добре, времето ни приключи. Да. Благодарим ви много. Пореден епизод.